гена. Новина номер 3 е свързана с съпруга на еротичния модел Джулиана Гани и фактът, че се е омъжила за бивш затворник, недолюбван от майка й. Ти не си в добри отношения с твоята майка, тъй като тя не харесва Станимир съпруга ти. Така ли е? Не мога да кажа, че не го харесва и го отрича напълно, но не мога да кажа, че между тях цари любов и хармония, така че положението е някъде по средата, но че го плюе и че го отрича и че въобще не го харесва, не е така. А на сватбата, която вие направихте, тайната тук майка ти беше ли? Не, тя не дойде, но не защото не го харесва, а защото аз и сервирах новината през нощта преди сватбата. Тоест, на самата вечер преди сватбата, аз съм най-малкото дете от 4-те деца и нормално жената да беше в шок. Тя имаше нужда да обмисли какво се случва, как се случва, така че в случая аз съм виновната, защото и го сервирах много изневиделица. Станимир бил ли в затвора? Не, това са пълни глупости и въобще не знам на кой му е хрумнало да пише някакви такива неща. Според мен това са някакви платени статии, написани от наши доброжелатели в кавички или от някоя негова бивша. Има ли проблем с бившите? Имаше проблем с една бивша той, така по-голяма от него. Тая жена не ни остави на мира. Само, че ме познавате аз колко съм устата и добре изсипах да разбере за какво и да реча. Стигна ли се до женски бой или? Не, аз имам достоинство, чак до там няма да стигна, но пък с думи мога да поставя някой на мястото му. Милионерка ли е Джулиана? Чак милионерка не мога да кажа, но да, благодаря на баща ми, че целият живот си е отдал на работа, за да имаме и най-вече аз, за да имам това, което имам. Имаме много имоти в Пловдив, не знам, 10-11 апартамента в Пловдив. Не мога да кажа, че това са милиони и освен това те не са в кеш, а са вложени в имущество, в недвижими имоти. Но пък това е една инвестиция, която винаги ще ти носи приходи, така че да, имам ги, мои са си и благодаря на родителите ми за това, защото ако аз трябваше да постигам това нещо, на днешния живот мисля, че това е невъзможно. Последната почивка до Сейшелите, когато отидохте с Станимир, ти си я платила, така ли? Издържаш ли го? Не, не го издържам. Той си има семейство, има си работа. Да, почивката съм решила аз да я платя. Самата аз съм искала да направя този жест, но никой не може да ме накара да дам пари или да издържам някой, ако аз не искам. И в никакъв случай не го издържам. Ти сама го казваш, че си получавала предложение за секс от политици срещу пари. Да, получавала съм доста такива предложения. Явно съм апетитна хапка за такива мъже. И преди съм била и сега нищо, че съм женена отново. Обаче това го приемам като нещо нормално. На първо място заради начина, по който изглеждам, и на второ място, защото съм в такива среди. Знаеш, че в шоу-бизнеса абсолютно всички, дори и водещи, дори и те имат такива предложения. Така че това е нещо съвсем нормално. Аз не работя сега зад някоя Сергия да продавам нещо, та да не ми предлагат такива мъже. Каква е била сумата от български политик, която ти е предложил за секс? Еми не знам за сумата, защото не се е стигало до тази среща, но много са ме ухажвали. С букети, с бомбони, всички знаят, че обичам сладки, с някакви бутикови такива маркови неща, дрешки, парфюми. Ме не знам, някакви залагалки, които могат да залъжат явно всяка жена. Те първо искат да те видят на кафе и явно лично държат да ти кажат това, което имат. Така че наистина до цени не се е стигало. Но вероятно ще са високи, все пак това са високо поставени хора, не са кои да е. А ти би ли се съгласила някога на такова предложение? Еми вече изгорях, вече е много късно. Няма как, ето, мога да покажа, всичко е документирано. То просто, като се жениш, както има една поговорка, кой пенка се ожени.